Първата ми среща с баскетбола беше в трети клас при първия ми треньор Стоян Шантов, на който до ден днешен съм страшно благодарен, че ми показа основата в баскетбола. Да, определено беше любов от пръв поглед, защото още с първото докосване на топката успях да вкарам кош. Винаги съм се представил на мястото на моя треньор. Това нещо започна на 16 годишна възраст при Даниел Клечков. Когато той изнасяше тренировка пред нас, аз се представях на негово място как аз вода тренировка на нашия отбор. Като завърших училище, не се замислих и записах в Национална спортна академия, за да се обучавам като треньор. Спорта е страст. Спорта е краста, която рано или късно ти ще се върнеш към нея. Няколко пъти съм бил на прага от отказване, дори съм се отказал, но не съм издържал много. Не си представям живота без баскетбол. Произлизам от спортно семейство. Баща ми е бил национален състезател по колездене. Аз също имам доста спортни постижения. Харесвам и да бъда в спортната среда и баскетболното общество. Треньорската професия определено е предизвикателство, на което трябва да си отдаден изцяло. Нашата работа е 24/7. Случвало ми се да звънне някое дете през нощта и аз да мога да реагирам, дали с контузия, дали с нещо лично, или пък също така връзката с родители трябва да е постоянна. Планировката на тези тренировки не излизат за 15 минути. Всяка една тренировка трябва да е структурирана правилно, иначе това е предпоставка за неуспех. Малките при първото влизане в залата се грабват от самата топка. Тях не ги интересува нищо, освен топката и как да бягат по нея, как да я хванат и се получава лесно. Но още по-приятно е да съм от другата страна на играта и да видя как това, което съм го преподал в залата на тренировка, се случи на матч и аплодисментите са за целия отбор. Трябва да си напълно отдаден в спорта, за да постигнеш високи резултати. Нашия клуб винаги е имал тази политика да наглеждаме от време на време оценки и ако трябва да спираме деца от тренировка, за да може да си подобрят успех. Винаги имаме по един вътрешен човек в съблекалнята, който да може да подкрепи, когато духа на съблекалнята е паднал, той да каже: хайде, момчета, нищо не е станало, спокойно, слушайте треньора, всичко ще се нареди. Баскетболът е сложен процес на преподаване. Един от най-сложните спортове, включващ много елементи и за което ни трябва страшно много време за тяхната обработка.